Бебето вече завършва рисунката си. Какво искаш да ядеш? О, иска палачинки. Ще ги направиш ли за нея? Всички готови ли са? Енит, не разхищавай тестото. Така, Уенсди е готова. А баба? Тя е готова. Ние. Да започваме. И така, моето тесто е готово. Знаех, че ще трябва да направя моите фирмени палачинки. Сега да направим куп и да нахраним моята обичана внучка. Какъв аромат. Вуаля! Готово! Сега ще добавим нещо сладко, за да се хареса на бебето. Да добавим любимия ми кленов сироп и още масло отгоре. А аз ще имам палачинки дъга. Оказва се, че имам тесто с всички цветове на дъгата. О, синьо, хайде, излей се. Ало? Ало? Ох, целия съм покрит с тесто. Всичко е наред, не се притеснявай. Ще го избърша сега. Готова съм да продължа с готвенето. Ето, първата палачинка. Перфектна. Каква е дъгата без еднорог, нали? О, свърших. Бабо, какво мислиш? Ура! Какво ти има? О, не мога да намеря черната си боя. О, не е тука. Нещо? О, вече сте тук. И ми донесохте боята. Благодаря. Чудесно. Къпнете няколко капки и сме готови. Сега слагаме боята в спринцовката. Толкова е по-удобно да се рисува по този начин. Сега правя ужасна, страшна паяжина. И паяк. О, колко сладко! Толкова вкусно. Виж тези паяци. Декорирай чинията с прясна кръв. О, сироп от ягоди имам предвид. Разпъни мрежата и моите сладки паяци. Шедьовър. Леле, Уенсди. Стана страшно и вкусно. Вкусно, нали? Толкова апетитно. Всички готови ли сте? Бебе, опитай го скоро, докато е топло. И така, какво имаме тук? Колко е красиво всичко! О, това са истински паяци? О, вкусотийки! О, това е палачинка! Уенсдей отново реши да ме изплаши. Може би ще е по-вкусно, отколкото изглежда. Паяците са сладки и изобщо не страшни, когато са ядливи. Вкусно! Какво следва? О, цяла купчина палачинки с сироп. Ще бъде вкусно. Трябва да опитаме. Вкусно, сладко. Вкусно. Какво следва? О, това е палачинка, еднорог и дъга. Ха! Юху, излети нагоре, моето еднорогче, и лети право в устата ми. Магическо. Добре. Палачинките еднорог взимат победата. Поздравления. Енит, поздравления. Искам пържени картофи. Ще ги направиш ли за мен? Толкова съм гладен. О, миличко, не се тревожи. В кухнята работят професионалисти с опит. Да, бабо? Да, точно така. Какво става? Ох, хайде де. Всички сме покрити с обелки. Може ли да си по-внимателна? О, Енит, слънчице. Може ли да си по-внимателна? О, ти си толкова сладка. Имаш ли нужда от помощ? Добре, нека го извадим. Виждаш ли? Благодаря, бабо. Сега ще го нарежа със специален нож. Виж какъв красив картоф къдрав. Една щура идея ми дойде на ум. Искам да направя отцветени картофи. Не е ли готино? Ще направя готини, разноцветни картофи. Виж, бебето определено още не ги е видяло. Готови ли сме? Сега трябва да ги изпържим. Още малко масло. Сега. Нека ги изпържим. Готино, нали? Толкова е лесно за мен. Мисля, че скоро ще стана готвач. Представи си ме с шапка на готвач. О, ами ако е с цветовете на дъгата? О, картофите ми са готови. Енит, много си добра. Получи се много добре. Вече пържа и моите картофи. Взех обикновени картофи, не отцветени, но също много вкусни и хрупкави. Ах, трудно е да се спре. Нека налеем малко кетчъп. Ах, вкусно. А моите картофи също вече са готови.
Може да ги извадиш. Сега ще ги отцветя. Опа! Малко се изцапах. Черното ми отива, разбира се, но още не съм готов за нов стил. Исках да боядисам картофите черни, не себе си. Имам истински картофи от горещия ад. Сега остава само да направя финалния... окосване. Ти не мислеше, че ще бъде само черни картофи, нали? Това е Клаус. Скъпа, картофите са готови. Вау, какъв красив картоф! И Уенсди отново реши да ме изплаши, но вече не се страхувам. Това е купчина картофи. Вау, супер вкусно! Не мога да спра. А какво имаме тука? О, това е обикновен картоф с кетчуп, но и това не е лошо. Много вкусно. Изключително вкусно. Да. Но това веднага привлича много внимание. Това са дъгови пържени картофки. Виждам това само в сънищата си. Зъбите ми са отцветени, виж. Сита съм. Но дъговите картофи ще спечелят. Енит отново спечели. Поздравления, добре направено. Бебето вече завършва рисунката. Какво е този път? Тя иска бургер. Вау, всички ли са готови? Разбира се, че сме готови. Ще направя най-добрия бургер в живота на бебето. Сега, изпържи питките, добави сладък домат, задължително нарязан на кръгчета и разбира се, кайма. Много е важно да направим кюфтета от каймата. Така че можете да започнете да търкаляте котлета. Питка, зелена салата, свежа, сочна кюфте отгоре, сирене, домат и питката покрива всичко. Ура! Имам всичко готово. О, хайде! Енит, това е просто сандвич. Не ме хвали. И така, имам и аз идея. Тези питки изглеждат толкова, добре, но аз ще взема нещо по-вкусно. Поничка, ще добавя ягодов сироп отгоре, сладък. В моя бургер главното е много сладки неща. Бебето обожава всичко кисело, сладко и вкусно. Ще го направя. Да. Бомбоните са най-важното нещо. Добре. Така че остана само да добавя маршмелоу. Вкусно. Колко вкусно и сладко. Да. О, искам сам да изям захарната бомба. Покрий го. Готово. Вау. О, така тук са готови моите черни хлебчета. Сега ще сложим кашкавъл върху него. Плоско парче червено месо. Имаме нужда от още кашкавъл и повече кръв. Това е, нали? Кетчуп. Така че сега можеш да го покриеш с още едно хлебче. И не забравяйте довършителните щрихи, чипсовете, но не за мен. За бургера, те ще служат като периферия за моя чудовищен бургер. Финг, нуждая се от помощта ти. Да, хайде. Той дори няма да те изяде. Той дори няма уста. Искаш ли да вземеш моите очи от мармалад? Хей, толкова много ги исках. Благодаря, Финг. Вземи мармаладените очи. Подхожда ти на теб, но в момента ми трябват повече за бургера. Имам ужасно сладък бургер. Готов ли си за дегустацията? Бургерите изглеждат страхотно. С кой да започна? О, ще започна с този странен. Забавен е, и много вкусен. Хубаво. Какво следва? О, да. Този бургер изглежда сякаш съм го рисувал. Трябва определено да е добър. Пробваме. Лук? Не обичам лук. Няма да го пробвам отново. Какво ти става? О, наистина. Добре, това ли е сладък бургер от Енит? О, толкова готин, толкова сладък и вкусен. Не мога да избера. Хайде. Победата отива при Уенсди. Дори мармаладови очи отгоре. Обичам го. Уенсди, поздравления. Това прави ли те щастлива? Вау! Хайде, Уенсди,
Усмихни се по-широко с зъбите си. Добре, имаш толкова красива усмивка. Искам какао. Ще ми го направиш Всички ли? готови ли са? Страхотно. Надявам се всичко да бъде вкусно и бебето да го хареса. Кой ще започне? Ах, сега ще смеся какао и мляко в тенджера. Трябва да стане супер вкусно. Нека добавим малко шоколад. Шоколадова напитка. Така че, моето какао може да бъде само в чаша с моя лице. Така е по-добре. Нека всички знаят кой е номер едно тук. Бабо, ти наистина си най-добрата, но определено ще направя какао не по-лошо от твоето. Намерих много вкусни шоколадови бомбони. Сега ще добавя захар в тигана и, разбира се, съвсем малко захар, нали? Не те слушам, бабо. Добре, трябва ни малко мляко. О, хайде, отвори се. Ох, излях малко, но няма проблем. Има достатъчно за какао. Добре, не мога да го оставя само бяло. Сега ще добавим малко отцветител. Изглежда толкова красиво. И жълтия крем ще е полезен. Сега ще направим вкусни ивици. И няма да забравяме за ярките пръски. И нека го залеем с нашето какао. Готино, нали? Мисля, че е просто супер. Бебето ще бъде възхитено. Още сладки и украси. Как ти звучи това? Ей! Готино! Сламка с дъга! Готов съм! О, вещ! Видял ли си тази цветна лудост? С кого само работя до мен? Мисля, че разбираш какво какао ще направя. О, налей какао тъмно като масло в любимата ми чаша. Добавете ярки орнаменти и червеи. Но мармаладени червеи! Няма да плашим много. Готови ли сте? Когато всички са готови, тогава пробваме. Пепче, готово ли си? О, да! Аз винаги съм готов. Всичко изглежда много апетитно. Това какао е толкова ярко. Определено е приготвено от енит. Вкусно! О, това е какаото на моята обичана баба. Погледни чашата. Какаото от баба винаги е вкусно. О, пак е сряда. Любими черепи. Да го пробваме. Мармалади и какао. Те са вкусни, но трябва да избера едно нещо и избирам това. Как мога да помогна? И започваме. Вау, каква красота там. О, какъв чудесен ден е днес! Толкова съм красива и необвързана. Здравейте, момчета! Знаеш ли, вече нямам никаква болка. Млада и свежа съм, особено за такава съквартирантка. Момчета, успокойте се. Трябва да отида в къщата на един приятел. Някой може ли да ми каже къде е той? О, той падна. Добре, ще го намеря сама. Здравей, Дан! Искаш ли да ти покажа нещо? Как ти харесва това? Да. Това са любимите ти хамстери и балони. Надявам се да ти харесат. Това ще ти помогне да се възстановиш по-бързо. Какво? О, хайде! Прекъснах на най-интересното място. Ще продължа да пея по телефона. Какъв прекрасен ден е на работа. Спри. Къде отиваш с животното? Това е болница. Момиче, животни не са позволени тук. И трябва да ми дадеш заека. Просто така. И чакаш 1 година. А твоя проблем? Какво? Не са разрешени животни? Какво да правя с Стиви? Моя верен пес. Може би ръката ми не боли толкова. Но не, боли ме. Добре, ще измислим нещо сега. О, идея! Мога да се преструвам на сляп. Тогава моето обично куче Стиви... Определено ще липсваш като куче водач. Трябва да проверим метода. О, знам. Здравейте. Не виждам нищо. Хей, защо ме спираш? Решил ли си да нападнеш сляп човек? О, да, ти си сляп. Може да минеш. Да. О, това беше неловко. О, моята топка! О, Стиви. Не, лошо момче. Това е Стиви. Сега ще си го получиш от мен. Бягам да те хвана, приятелю. И месец без сладки семена. Къде бягаш от мен? Така, можеш ли да го задържиш? Ще те хвана така или иначе, 4-крак куче. Хайде, спри. Така че, не си сляп. Махай се от болницата ми с кучето си. Трябва да почистим малко. О, добър ден!
Имате ли бебе? Колко сладко. И аз имам дрънкалка за бебе. Нека я погледна. О, чакай, хей, тя спи. О, не. Да, имам куче там. Съжалявам. Трябва да поемам задачи и се страхувам да съм сама. Наистина ли е невъзможно да вървя с моята принцеса изобщо? Разбрах. Добре. Няма повече да ни виждате. Ще запазя играчката. Здравей! Къде бяхте изпратени? Почакайте малко обаче. Това морско свинче ли е? Спрете, върнете го, защото не можете да внасяте животни при нас. Съжалявам, но аз не създавам правилата. Ще ви бъде върнато, когато сте прегледани от доктор. Как така не е много за животните? Трябва спешно да измисля нещо. Не мога да тръгна без моите сладки хлебарки. О, а този човек беше така ухапан. О, той ми даде идеята. Мога да вържа превръзка около косата си и да сложа буркан с хлебарки върху нея. Сестрата определено ще ме пусне, защото имам огромен удар. О, боли, боли! О, добър ден! Какво ви притеснява? Вау, виждал съм такива огромни подотини само в анимации. Съжалявам толкова много. Заповядайте. Как успяхте да го направите? О, главата ме боли. Здрасти, бабо. Мислиш ли, че е бум? И ти повярва? Колко яко всъщност. Те са моите домашни любимци, хлебарки. Толкова са сладки, че не мога да се разделя с тях. Помагат ми да се излекувам. Бабо, къде отиваш? Не тръгвай. Те са безобидни. Здравейте, сестра! Дойдох за превръзка и доведох моя приятел. Наистина ли е невъзможно да се водят домашни любимци? Какъв кошмар! Ако знаех, никога нямаше да дойда в болницата ви. Това е възмутително. Какво? Не сама с животните? Но какво ще стане с моите риби? Трябва да измислим нещо. О, да! Имам истинска идея. Ще излея рибите от аквариума в системата. Тогава те със сигурност ще могат да минат покрай бюрото на сестрата. Ще изглежда, че имам една... Каране е абокат. Трябва да проверя метода си. Хайде! О, здравей! Толкова съм болен. Може би. Каква курва? Трябва да отидеш Здравей, дядо! И аз съм твоя нов съквартирант и успях да вкарам рибката си, така че ще те преместя на по-познато място. Този полицай е наистина. Трябва да пия малко вода. Какво не е наред с тази вода? О, боже! Наистина ли ще пия това? О, не! Какъв ужас! Това секс ли е? Не можеш да водиш животни тука. Колко отвратително! Как донесе това в болницата? Определено ти липсва нещо с тази клиника. На друга улица. А това е за хората. Трябва да измисля нещо. Не мога да не донеса червената си мия вътре. О, идеята! Умен си, нали? Тогава нека отидем до вентилацията в моята стая като истински шпионин. Нямам животни, честно. А какво за капачката? Какво правиш? Ами твоята чанта. Сирене. Защо ти е сирене? С дупки? Странно е, че го ядеш. Добре, няма животни, през които да минеш. Сладко! Здравей! Аз съм твоят нов съквартирант. Бъди малко по-тих. Трябва да се срещна с приятел. Мия, тук те чака сирене. Отиди до сиренето. Толкова си умна. Успя да ходиш самостоятелно и също Направо в така... стаята ми. Чудесно. О, смяната свършва скоро. Спри. Не можем да имаме животни с нас, но тези хамстери са точно като домашни любимци. Откажете се или напуснете болницата. Какво? Не може ли с животни? Какъв кошмар! Трябва да измисля нещо. Моята Лизи трябва да дойде с мен. О, мисля, че местният готвач трябва да ми помогне. Или по-скоро неговата количка с тенджери ще помогне. Така че всичко, което трябва да направиш е тихо да вземеш униформата и количката с храна. Ще скрия охлюва тук, ще покрия всичко с каша и мога да си тръгна. О, пак ти. Какво е храната за нас днес? Какво е това? Ах, овесена каша! Каква отврат! Ще ям сладкиши. Доведете пациентите. Здравей, Вирт! Защо да не ядем овесена каша? Ще ти сервирам някои вкусни лакомства, за да Пожелавам можеш ти да... бързо оздравяване. Най-доброто лекарство. Ето я, Лизи. Липсваш ми толкова много. Толкова е горещо. Спрей. Къде отиваш? Костенурка?
Няма костенурки в болницата. Това е нещо ново. Вашата костенурка ще ви чака тук. Вървете. Какво? Не се допускат животни? Но моят Паскал не може да живее и минута без мен. Неразделни сме. Трябва да измислим нещо. О, точно така. Ще го скрия под аксесуари. Паскал, седни спокойно на главата ми, добре, момче. Ще те прикрием с шапка и ще завържем вратовръзка и шал около теб. Точно е така. Чудесно. Сега мога да се опитам да го пренеса. Да се престорим, че имам грип. Толкова е студено. Температурата е 39,9. О, здравейте, господин медицински брат! Имам нужда от спешна помощ от лекар. Нека тръгнем. Влезте. Наистина няма никой с вас. Въпреки, че много различни хора се опитаха да се промъкнат днес... чакай, спри. Имаш ли хамелеон на главата си? Махай се. Защо всички ги мъкнат по мое дежурство? Ще доведеш ли слон